През последния сезон спечелихме всичко, каквото можеше да бъде спечелено. Станахме шампиони на България, носители на Купата на България и спечелихме Балканската лига. И естествено, типично по български, когато си на върха, съдбата ти прилага неприятни изненади, меко казвам. Ние сме отново в изходна позиция. Отново ще трябва да бъде главен герой в този филм, как се спасява Левски. Дълги години никой не знаеше, че Цветан Василев е собственика на Левски. Тогава бюджетът беше порядъка на 2,5 милиона лева. Аз съм благодарен на Цветан Василев. Той ми е дал възможност да реализирам мечтите си. Моят живот е баскетбол. Смятам, че около всеки успял човек е пълно с лакеи и колкото по-голям лакей си бил, толкова по-голям предател си е сега. Ние живееме в свят на безпринципност. Злоба, завист и предателство. Синоним на българин. Аз съм изключително благодарен човек. Човек трябва да знае кой му е помогнал, как му е помогнал. Не е важно колко е коствало на него. Важно е колко ти е помогнал на тебе. И естествено в този живот трябва да се стараеш да се отблагодаряваш. Аз съм различен. Ето за това говоря. Като какъв задаваш въпроси, бе? Конюнктурна личност! За което много пъти съм питан дали съм мулт или не. Засичам се с една кола и почва едно преследване, след което се изравняваме на светофара и аз събрал цялата си енергия да излея цялата си емоция строго и авторитетно, свалям прозореца и от другата страна се свалям прозореца, поглеждат ми и казват: кажи бе, Ревльо. За мен участието в Big Brother не е хонорар. Много пъти ме питат: не ти ли омръзна да се появяваш по телевизии? Честен кръст, няма случай, в който да съм се обадил аз на някоя телевизия да кажа да ме поканат. Именно защото съм различен. Обаче различни са тези, които могат да дадат маят, да се умеси питката. Не съм се молил аз да ме поканат в Big Brother. Когато аз отида да им откажа, те ми направиха неприлично предложение. Но то не беше свързано с голям хонорар, а с кауза да спасиме Левски. Хайде, 1, 2, 3. Левски! Аз смятам и вярвам, като позитивен човек, че ще го спасим. Да се надяваме. Една от другите каузи, които имаме, е да влезе и да докаже, че не предаването може да те направи глупак, а самият ти да се представиш като такъв. Едно от нещата, което ще поискам, аз съм съсед на Евгений Минчев. И по-съседски да спим един до друг.